Ето какво трябва да търсите в мъж. Чуйте видеото. Когато срещнете мъжът, който всъщност показва нещо по-сериозно и има желание в действителност да бъде в една хармонична връзка и ви намира за привлекателна, пълноценна и стойностна дама, е добре. Но как реално ще може да отделите от онзи, който прави същите жестове в самото начало, но всъщност той иска просто да се представи добре пред другите, като използва вашата красота, вашият интелект и като цяло вашето присъствие в неговата компания, когато ходите на ресторант, на заведение, вози ви с колата. Всъщност, как да отделиме кой мъж задоволява своите хормони и кой мъж в действителност ще инвестира в нас. Скъпи дами, най-важното е да слушате много внимателно какво говори мъжа, да внимавате много добре, тук се концентрирайте и чуйте. Точно за онези